съдържание. Той ще си подчертая, ти продължавай натам. Другото, което е кисело мляко. Кисело мляко може... кисело мляко с овесени ядки или кисело мляко с разредено. Аз обичам овесени ядки, обичам всякакъв вид мюсли. Да, той яде много кисело мляко. С прясно мляко. Йогурт, например. Това е единственото, което единственият начин, по който консумирам с нещо още прясно мляко, това е когато си правя мюсли. С боровинки, например. Много с кисело мляко не ги харесвам. Така, добре. Така, мюсли, тук вариантите са няколко. Може да бъде съчетано с киви, с стафиди, с мокини. И всъщност до обяд по-големи количества течности. Фреш сокове, водичка може допълнително да се дава на децата, за да има достатъчно оводняване на организма и дори да хапнат нещо повече. Какъв е, да, загради си го и това. Ама не знаех, че така добре се научил да четеш, мами. се справя чудесно. Да. И виж какви неща избра. Фреш, банан, киви, моркови, ябълка, млякото, тук салати. Отлични. Браво. Обяда сега. Обяда какъв трябва да е? Сега обяда трябва да бъдат салати различни. Сега пролетта предразполага към много и разнообразни салати. Домати, краставици през летния сезон. За сега трябва да бъдат обелени. Супички. Така. Най-различни супички. Пак си намери салатата. Най-различни супи. Крем супа, супа от тиквички, броколи, карфиол с допълнително може да бъдат трици към супите, за да може да се подобри перисталтиката, таратор също. И нещо готвено, пиле, риба, сьомга, както разбрахме, той обича. Ти си спомням, аз като съм идвала в кабинета, ти си казвала, че е изключително полезно млякото, ако обичаме да е подсладено, да е с лъжичка мед истински, с малко пчелен прашец. За меда всички знаем пчелния прашец, защо го препоръчаш особено при децата? Всъщност при децата съдържа много витамини, микроелементи. Практически всичко съдържа пчелния прашец. Пролетта е времето, когато има лек дефицит от зимното хранене. Съдържа и незаменими аминокиселини. И за израстващия организъм това е много добър вариант, защото през пролетта също започват и алергиите при децата. Пчелния прашец е терапия за алергии. Аз мислех, че обратното, защото меда понякога алергизираш, знам продукт. Да, меда алергизира, но пчелния прашец не. Така че по една чайна лъжичка пчелен прашец към киселото мляко разтваря се добре и с малко медец или кафява захар. Към колко си го дала за децата? Тук за 16 часа не сме казали, Гала. Страхотен си, благодаря ти. Ето, например, може да обичат нещо вредно, да кажем палачинка. И децата обичат. Да. И децата ли ще ги ядеш? И децата обича. Това деца ли са? А ти колко чете? Мисля, че е нещо такова. Дай го това. Децата няма да ги ядем. Така, добре, какво значи може нещо вредно, например палачинка с... Стига вече, стига ни. Стига, Борисчи. Много ядене ще ти стане. Така. Палачинка с нещо. Децата обичат палачинки, не трябва да им ги забраняваме. Когато приемат пробиотици, организма си балансира и... Може палачинки, така? Може защото палачинки. Но и това не давам. Да даде камерата. Палачинки. Аз мога ли да ям палачинки? Аз много обичам палачинки. Аз мога ли да си хапвам? Може, защото ти изразходваш енергия. Ти каза, че... Да. Специално за палачинките... Да, правим пълнозърнести. Палачинки с пълнозърнесто брашно може да се приготвят с различни сладки. Вече се въодушеви. Стига. Така, сега, за вечер, Гала, ти обичаш ли пържени картофи? Не. Мама дава ли ти? Не му дава. Ти си дава картофи, могат да са задушени, да не са могат пържени. да бъдат задушени картофи, печени картофи. Но ако обичат пържени картофки, не трябва да сме чак толкова строги. Могат да изядат порция пържени картофки в този по-ранен час, 18 В този по-ранен час. По-добре да не ги свикваме с пържените картофи. Достатъчно вкусни са и другите. Може и без тях. Ти ще дойдеш при мен, искаш ли да се заменим? Това ли е, Виргиния? Дам на мама големи. 18 часа всъщност, ако децата огладняват в по-късен час, да кажем 20-21 часа, може да бъде пак плод.
ябълка или фреш, да не е концентрирана храна. Така, тук си написала дозите, как трябва да се приемат. Тук съм написала дози. Ако имаме проблем. Всъщност профилактично за децата могат да се приемат без притеснения продължително време пробиотици и това е една превенция за децата срещу заболявания пролетно време, особено ринити, ринофарингити, алергични проблеми, профилактика при здрави дечица от най-ранна детска възраст. Така, виждам, добре. Проблема е обаче с храненето, което казахме, че верно на белтъчините повече, 3 пъти по една капсула. И е важно да се знае, че добре се усвояват, когато са около половин час преди хранене, приети с вода. С по-големи порции вода. Въобще водата е важна за децата. Пият ли много вода децата ти или няма? Да, големия пие. Имаше големия пие. Аз се старая. Полезно и не мога, не старая се, но и аз се насилвам. Да. Знам, че е много полезно. Искате ли да ви кажа една хитринка с водата? Вода с лимонов сок. Значи по този начин се приема по-леко, защото в противен случай почва след 6-7 чаша да не ви се пие вода. Но вода с лимонов сок или чай от шипки, който съдържа много витамин С, е една неприятна, аз не се сещам, нямам такъв навик. Иначе не ми е неприятно. Да, обичам вода, не пия някакви други напитки. Просто не ми е неприятно. Но е важно да има достатъчно вода в организма. Умора да не си пробите в моята слушалка. Така. Продължаваме, казвам на колегата ми само. При дечица, които от ранна детска възраст са се хранили съвсем нездравословно и майките са давали какво ли не, може да се получат проблеми, например хроничен запек при децата, което е сериозен проблем и продължава и при възрастните. За да може да се преодолее този проблем с хроничния запек, приемането на пробиотици гала трябва да бъде продължително време, но има сега ново поколение пробиотици, които те са нова генерация с една капсула, която е целулозна и защитава пробиотика от солната киселина в стомаха. Лени, как им даваш на тях и още как пиете вие пробиотици? Така ли преди хранене? Преди хранене трябва да е. Всяко хранене или не, веднъж дневно или два? Веднъж дневно или най-много 2 пъти дневно. Те са в едни кутии на прах. Може да се разтваря в вода, може и в... Направо да си изпие прахчето, може май също. Те с лъжицата ядат направо от кутията, защото е наистина много вкусно. Да. Добре. Какво друго си написал, Мария? Така че при дечица, които по някакъв повод приемат антибиотици, да кажем бронхити, пневмонии, нещо за червено гърло, задължително при проблеми. При лечение с антибиотици, кортизонови препарати. При паразити виждам, че си написала. При паразити, защото искам да кажа на майките нещо много важно. И не само на майките, а и на колегите лекари да не забравят да изписват на децата успоредно с лечението противопаразитно и пробиотици. Децата ни играят по градинките. Сега се сещам, че тези тема не сме правили, можем да направим с теб тази тема за паразитите, защото масово има паразити. Кучета и котета, това са любими
любимците различни. на децата? Вие имате ли коти? Нямаме, но моят син големия обожава като види кучета. животни при тях, нали? Даже имаме бездомни кучета пред блока, той ги храни, знаем имената, всъщност той ги е кръстил, но аз съм много против, защото знам особено тези бездомните кучета, какви болести носят. Всъщност риска е с тези паразити и за това просто дечицата трябва да се измиват Кога можем да задължително. видим, кажи ми, кога могат да видят резултатите от приема на пробиотици родителите? Ако сега, гледайки тази тема, решат, че ще го правят, ще дават на децата си, кога могат да се видят Всъщност резултати? резултатите могат да се видят почти веднага. След около 10 дни децата ще започнат да се чувстват по-добре, да усвояват по-добре храната, да се променят като отношение към околните. Това е много интересно. Значи, просто се сменя ритъма и децата започват да стават по-жизнени, по-енергични, погледа им се промени. Рени, ти откакто си започнал да им даваш някаква промяна, забелязвала ли си или ти пък ги храниш много здравословно? Едва ли е имал някакъв проблем, който да си установил, че си решил Единствено с това, че не се разболяват. Да. Само това. Иначе аз винаги се старая да Какво по-хубаво от това? да ги По-хубаво от храня. това да